Какво има, бе? Ще иска да ми направиш шагичка ли? Беше! Не. Съвета! Какво ще направим? Гледай я! Какво има? Има! Ще ти кажа, Желашка, ще го лепна на зубето сега. Да? А ти снимаш ли, бе? Еми за Вики, защото я няма. Ама Лили беше по-интересна. Лили реши, че е голяма. Аз имам нещо, викам, бе, толкова да е мръсен дом, монитор, нищо да се не кричка от тях. Възпри